Уважаеми зрители, започваме лека по лека да гледаме и към европейските избори, които са в началото на юни месец тази година. Защо? Защото тези избори се очаква да бъдат едни от ключовите избори. Към тях можем да прибавим и изборите за президент на Съединените американски щати, но това ще се случи окончателно като сблъсък чак през ноември. Поканихме Теодор Стойчев, ръководител на бюрото на Европейския парламент в България, за да погледнем на картината в Европа към днешна дата. Разбира се, образно казано, много образно казано, в навечерието на европейските избори, защото още сме далеч буквално от тях сякаш. Отделят ни няколко месеца. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте, аз се радвам да ви видя. Благодаря за поканата. На нас може да, мисля, като гостоподаватели, може да изглежда малко по-далеч, на нас като хора, които активно работят по темата. Не ви се и изглеждат толкова. Вече много близко. Остават по-малко от 100 дни като цяло до датата на европейските избори. Те ще бъдат периода 6-9 юни. Очакваме датата за България да бъде фиксирана, разбира се. По принцип винаги до сега е била в неделя, но очакваме окончателното решение и указа на президента за точната дата. Ключови ли са тези избори и защо? Ще ми се да разсъждаваме в тази посока и да прибавяме всяка една предпоставка, която ни заобикаля в геополитически план, говоря, за да наречем тези европейски избори ключови. Изборите са ключови, защото ще определят на къде ще се предвижи Европейския съюз в следващите 5 години. Винаги е било така, разбира се. Но сега особено важно, именно заради геополитическа обстановка, която е около Европейския съюз. За първи път, както има преки европейски избори от 1979 година, сме в ситуация, в която има два военни конфликта на границата на европейския континент. Естествено, войната в Украина и съответно конфликта в Газа. Това е безпрецедентна ситуация и до голяма степен тя определя това, че и сред важните теми за европейските граждани, господаватели, се предвижи мира и запазването на мира. Тема, която съответно не беше стигала толкова напред в европейския дневен ред от много години. Тук ще отворя една скоба. Дано да не стигаме до този момент, разбира се, но преди няколко дни, мисля във вторник, си говорихме с Милен Керимечев, бивш заместник министър на външните работи. И така, той анализира, че се задава една друга предпоставка, също много важна за Европейския съюз, а именно ескалацията на напрежението в Приднестровието, които поискаха помощ от Русия и евентуалното наистина развитие така на нещата, за да се стигне до нова война. А там всъщност и Румъния като държава членка също има така сериозни отношения и с Молдова. Дано да не се стига, разбира се, до там. Това ли са основните обаче ключови моменти, които са важни за Европа от гледна точка на консолидация, на стабилност, на опазване на мира, на финансиране, санкции? Знаем колко 13 пакета вече са факт срещу Русия финансови. Като санкции имам предвид. Другата основна тема, разбира се, е развитието на отбранителните способности на Европейския съюз и на държавите членки и в контекста на НАТО, но извън него, разбира се, тъй като говорим и за отдавна за създаването на собствен капацитет на европейските държави. Обща европейска армия, това ще назрее ли като идея през 24-та или по-скоро смятате, че... Тя отдявна назрява като идея, но не се стига до нейната реализация. Сега за обща европейска армия много е важно да видим как ще се развият и изборите, резултатите от тях и съответно политическия дискурс след това. Не знам дали ще видим обща европейска армия в близко бъдеще. Това е нещо, което много трудно може да се направи прогноза, дори в периодите, в които сме били много близко до... Когато Европейския съюз, предшественик към Европейската икономическа общност, е опитвало да създаде отбранителна общност, мига, в който почти изглеждал като готово, се е разпадал този консенсус много отдавна, разбира се. Така че това е много трудно да се прогнозира как ще се развие, но не бива да забравяме, разбира се, освен тези замразени конфликти, които вече не са толкова замразени, в крайна сметка в Приднестровието, в държави, които са от наобщо около Русия. Не бива да забравяме, естествено, и голямата тема за отношенията с Китай. Това са от външнополитическите предизвикателства. Не бива да забравяме, естествено, че има избори в Съединените американски щати. И естествено, големите теми, за това са много ключови тези избори, европейски избори, за големите теми и големите така реформи, които бяха започнати през този мандат на европейските институции, който сега в момента завършва, с много интензивна законодателна дейност, за да се завърши този пакет, който беше започнат преди малко по-малко от 5 години. Въпросът е, спрямо това, какво ще покажат резултатите на 9 юни,
на къде ще тръгнат тези политики, като примерно зелената сделка, въобще тази идея за европейското развитие в една по-устойчива насока, по-опазващо околната среда. Виждаме, че има и протести на фермери в много държави, много интензивни. Това е нещо, което също оказва влияние, естествено, върху политическите процеси. Трябва да се види тази прямо голяма политика, на къде ще се развие, естествено. Винаги има въпроси и за общата селско-стопанска политика, т.е. за помощите за селско-стопанските производители. Как точно ще еволюират тези политики. Всичко това в крайна сметка тежки зависи задачи от нашия глас. Тежки задачи, които ще останат пред следващия европейски парламент. Замислих се дали през 24-та след европейските избори всъщност ще се получи отговор на въпроса е ли възможно ускорено присъединяване на Украйна, например, в Европейския съюз. В подобна ситуация и Молдова, между другото. И Грузия. Да. Просто посочвам първите две ключови държави, които са в по-особена геополитическа ситуация. Факт, но винаги, когато говорим за разширяване на Европейския съюз, не трябва да забравяме, че има и Западните Балкани, така, разбира се. Така, и Западните Балкани, точно така. Дори Турция в един по-замразен процес на присъединяване към Европейския съюз. Западните Балкани още през 2004 година беше обещано тяхното присъединяване към Европейския съюз. Това също е процес, който не бива да се забавя, но той зависи от реформата на институциите и на начин на вземане на решение в Европейския съюз. Преди това да се случи, трудно ще може да бъде реализирано и подобно разширяване. Важното е, че Европейския съюз продължава да бъде привлекателен за държави, които са извън него, в региона, които искат да се присъединят. Това е важен сигнал. Вече може би забравяме Брекзит, който беше преди известно, които са години струпани се далеч във времето, но не е толкова. Факт е, че всъщност, въпреки че една голяма държава членка излезна от Европейския съюз, много други искат да се присъединят. Това е показателно за това, че Европейския съюз е успешен проект. Ако не беше такъв, нямаше да има толкова много желащи и се присъединят към него. Моля за извинение, ако прозвучи цинично, но войната, която Русия започна в Украйна, помогна ли именно за това желание на консолидация и на ново присъединяване на други държави, които да станат членки на европейското семейство? Давам си сметка, че за някой може да прозвучи това циничен въпрос, но сякаш Европа в момента е по-обединена от преди. Това е големият успех на Европейския съюз и на този мандат въобще на европейските институции, че Европейския съюз при все кризите, пак забравя на COVID, пандемията, която беше всъщност в тези рамките на тези последни 5 години, в лицето на COVID и на тази война, Европейския съюз успя да остане цяло единен. Дали желанието на тези държави за присъединяване към Европейския съюз се засилило? То беше много силно и преди това. Въпросът е, че наистина ситуация беше такава, че по-скоро се гледаше като на по-далечни потенциални членки на Европейския съюз. Войната и конфликта, който е до нашите граници, ускори този процес. Но да не забравяме, че всъщност войната в Украйна, която всъщност не е само и от 2 години, тя започна много по-отдавна, в крайна сметка, не е толкова на широк фронт, колкото е в момента, всъщност стартира именно и поради желанието на Украйна да бъде част от Европейския съюз и от НАТО. Сега, последния път, когато си говорихме с вас, всъщност беше разговор от разстояние онлайн, затова и подчертах, че се радвам да ви видя тук в студиото. Тогава коментирахме европейските избори, но в контекста на вътрешната политика, на избирателната активност, на това как един човек от България разсъждава над европейските избори. Знаем каква е избирателната активност повсеместна на всички избори, но сякаш сме възприели за нормално избирателната активност на европейските избори по принцип да си е ниска и да нямаме такъв интерес. Защо и смятате ли, че това нещо ще се промени сега и ще наблюдаваме някаква промяна? Ако щете, точно и заради безумно бързото време и случки, които се натрупаха на геополитическата сцена от войната в Украйна до другия конфликт в Газа, Червено море с хутите. Има наистина много напрежение в момента в света. Това е един фактор, който мобилизира определени хора, поне с които аз съм говорил. Видно е дали ще предизвика по-голяма избирателна активност, е въпрос, който ще видим на 9 юни, в крайна сметка, след края на общия изборен процес в Европейския съюз. Според мен има и по-голямо осъзнаване за това, че ние в крайна сметка сме вече мина този предприсъединителен синдром, който имахме в първите години, че нищо не зависи от нас, че ние гласуваме нещо, но там в Брюксел
Страсбург или въобще в центъра на Европейския съюз, случват някакви други неща, които ние нямаме никакво отношение. Усетихме ли се европейци най-накрая със самочувствие за това, че сме членове на Европейския съюз? Надявам се, да. Аз никога не съм спирал да се чувствам така. Надявам се повече и повече хора да се чувстват така, защото от нашия глас наистина зависят много неща. Между другото, излезе и класация за дейността на евродепутатите. Ние имаме наши евродепутати, които попаднаха в тази класация на, мисля, в рамките на 40. Класацията 40 евродепутати успешни. Мисля, че и 20 имаше. Трябва да проверя. Андрей Новаков, Джамбаски също, Йохан Кючук. Много депутати, да. Да. И това е факт не само за този мандат, но е факт и за предишни мандати. Това аргумент ли е, доказателство ли е, че се чува България в Европейския парламент? България се чува в Европейския парламент, чува се и в останалите европейски институции. Въпросът ни е да бъдем активни и да стояваме своите позиции. Това става и чрез активно гласуване, чрез поддръжката на определени политически партии, което навлезем в процеса на политическата кампания. И е необходимо, когато изпратим нашите представители в Европейския парламент и в другите формати на европейските институции, когато се водят преговори по важни въпроси за бъдещето на европейския проект, да отстояваме активно своята позиция, да не бъдем пасивни, а да отстояваме наистина активно нашите интереси в формирането на различните компромиси и позиции, тъй като Европейския съюз функционира на базата на постигане на компромиси. При толкова много различни интереси, центрове на влияние, ако искате, като започнем държави членки, да не забравяме естествено и големите региони в големите държави, които също имат своето огромно влияние, политически процеси, политически партии. Въобще има много различни компромиси, които групи за интереси, съответно представители на различни професионални общности, например. Всичко това са много интереси, които трябва да бъдат съчетани, да се постигне един финален компромис. Важно е да участваме във всяка една част от този процес активно и да отстояваме активна позиция. Дано да се случва и в следващият Европейски парламент, и то в още по-голям мащаб като влияние. На финал на нашия разговор замислих се, докато ви слушам, че всъщност избирателната активност в България по отношение на европейските избори и на излъчването на български евродепутати, мисля си аз, може би зависи от политическите формации тук на нашия терен, във вътрешно политически план. Доколко те подготвени ще се представят в една предизборна кампания, за да обяснят по най-добрия начин на всеки един избирател колко ключови са тези избори и защо са важни за всеки един от нас, дори за ежедневието ни, за живота, който водим. Мислите ли, съгласен ли сте с мен в тази посока? Разбира се, че съм съгласен. В крайна сметка това са избори. Винаги, когато говорим за избори, става въпроси за политическа кампания. Има ли какво да работят партиите в тази посока, според вас? Сега това е без да ви вкарвам в политически разговор. Да. Важно е да не забравяме все пак, че във всички държави, малко или повече, националните теми надделяват над европейските, когато става въпрос за европейски избори. Важно е да осъзнаваме и важно е и политическите партии да поставят европейските въпроси. Естествено, редом и с вътрешните такива. Да. Защото все пак гласуваме, избираме представители на български партии, които ще ни представляват в Европейския парламент. Те ще са част от големите европейски семейства, но всъщност участваме в едни много по-големи избори, които определят на къде ще поеме Европейския съюз в следващите 5 години. Да, затова да е чуя. Много интересно да участваме в тях. Затова и призовам хората наистина да бъдат активни, да се информират за това какви са съответно каква е важността на тези избори, да изберат темите, които са им важни, да се запознаят с позициите на политическите партии и да гласуват, разбира се, когато дойде време за вота. Те първо започваме да говорим именно с този акцент за важността на тези избори в предаването до юни месец. На финала на нашия разговор, последен въпрос имам към вас, господин Стойчев. Какво могат да получат като съдействие, информация, насока всички ние българите в България от Бюрото на Европейския съюз в България? Защо пък вашата институция, която вие, не вашата персонална, а тази, която вие ръководите в момента, е важна да я има тук, на наш терен, на нашата земя, на нашата територия? Защо е важно? Важно е, за да може да бъдем път, който да предава информацията и за решенията, които вземат в Европейския парламент, към съответно българските граждани. Присъстваме в всички социални мрежи, дори Европейския парламент в момента ще отвори акаунт в TikTok за тези избори. Важно е, между другото, това е най-бързо развиващата се мрежа в момента. В някои държави членки младежи на 16 години за първи път ще могат да гласуват на тези избори.
Затова навлизаме в нови социални мрежи. Съответно на български език сме, имаме своите акаунти в Facebook, в Instagram, в YouTube, в X. Естествено, уебсайта ни дава цялата информация, която е необходима за изборите, плюс най-важните решения, които съответно Европейския парламент и Европейския съюз взел в последните 5 години, които обясняват всъщност защо е важно да гласуваме на тези избори. И разбира се, опитваме се да бъдем на колкото се може повече места, да организираме най-различни събития, с които да обясняваме именно важността на тези избори. Миналата седмица бяхме в Пловдив и се срещахме с младежи, които ще гласуват за първи път на тези избори, обяснявайки как да проверяват своята информация, защото и дезинформацията и съответно атаките срещу Европейския съюз ще се засилват неимоверно много в периода до изборите. Така че това е нещо, в което работим. Надяваме се да може да стигнем до колкото се може повече хора и ние сме винаги на среща да даваме информация за тези, които желаят да получат по-подробно запознаване с работа на Европейския парламент. Благодаря ви, господин Стойчев, за това, че бяхте тук. До нови срещи ще ви очакваме отново. Тепърво ще има какво да обсъждаме и да анализираме. Умишлено не ви вкарах в разговора да очакваме ли Урсула фон дер Лайен с още един мандат и така нататък. Рано ми се струва на мен. Още освен тези социологически проучвания, за които си заговорихме за тях преди да влезем в ефир. Но предполагам, че наближавайки към юни месец, вече ще можем по-ясно да стъпим и да се ориентираме на сцената. Да, би трябвало да можем по-ясно да се опрем вече на по-близки до изборите социологически проучвания, за да може да видим как ще се оформят мнозинствата евентуално в Европейския парламент. Ще бъдат естествено ясни позициите на основните партии в Европейския парламент, големите политически семейства. В момента наистина тече процеса на водещите кандидати, определяне на водещите кандидати за председател на комисията от страна на големите европейски партии. Естествено, настояща председателка на Европейската комисия е една от тях, на най-голямата партия, Европейска народна партия. Другите също определиха, социалистите и демократите определиха своя кандидат. Ще има голям дебат, който ще бъде в края на месец май между водещите кандидати. И тогава може би вече ще може да наредим някак пъзела, евентуално. Пъзела в крайна сметка ще се нареди, когато бъде избран Европейския парламент и мина гласуването за следващия председател на комисията, но ни чакат много интересни месеци. Благодаря ви. Благодаря ви още веднъж. Теодор Стойчев, ръководител на бюрото на Европейския парламент в България. Реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите теми.